И дойде време да поговорим за катастрофалното червило от първото видео. Става дума за това червило. Hello, darkness, my old friend. Да правиш видео е уникално, нали така? Само, че има един момент. Трябва абсолютно всеки път да се подобряваш и да правиш нещо по различен начин. И ето, аз днес ще направя това второ видео с подобрение на червилото от първото видео. За съжаление, червилото не помага, когато трябва да изглеждаш добре на камера. Защо? Погледнете. Чета текст пред камерата с новото червило. Да правиш видео е толкова вдъхновяващо, прозявка. Може би трябва да си мотивирано това да научаваш нещо ново за всяко следващо видео. Много бързо говоря. Да добавяш, да правиш нови неща, да го направиш все по-гледаемо, докато стане наистина интересно. Да трупаш опит и вълнение и в крайна сметка да достигнеш от това, което искаш да ставиш след себе си. Днес съм особено вдъхновена, тъй като ако изключим ужасното червило от първото видео, аз наистина направих нещо невероятно от първия път. Може би даже добре да има такъв недостатък, да нема уроки. И разбира се, мама изстреля чудесна идея. Защо не направиш второто видео като критика към червилото от първото видео? Вече съм вдъхновена, имам идеи. Утре ще бъде забавен ден. Една симпатична дама онзи ден обясняваше, че всяко следващо видео на професионалния блогър трябва да е по-добро от предишното. В това видео червилото ще бъде различно. И това, което мога да направя, е практика. Малкото практика е винаги по-добре от много теория. Хей, момчета, целували ли сте се с момиче с червило? Сериозно интересно ми е какво е чувството. Дали целуването е по-добре с или без червило? Един приятел споделя, че вкуса не го интересува, но му харесва как мирише червилото. Ласкателно е, че някоя красавица носи червило, за да му се хареса. Контрастът е секси и провокативен. Важното е дамата да е страстна, да е гореща в ръцете му. Погледа й, очите й да молят, да копнеят за още. Цялото й тяло да излучва емоция. Всички неща като червило и дрехи са допълнителни. Един мой приятел каза, че второто видео е добре да има някакъв смисъл. Ето няколко смислени изречения по този повод. Бъди мил. Помни, че си уникален. Бъди верен на себе си. Събуждай се с усмивка. Бъди благодарен за храната си, покрива над главата си и всеки нов ден. Ти си обичан. Прегърни на съвършенството си. След като напоихме видеото със смисъл, време е да го завършим с гранд финале, а не като предишното видео, което някъде си просто свършва. И трябва да има кулминация. И понеже днес е Атанасов ден, кулминацията на моето видео е Танас Гилди, Аяс Гити от турски. Атанас идва, зимата си отива. Вярва се, че на днешния ден светият Атанас съблича зимния си кожух, облича бяла коприна на риза, изкача се на връх Балкана и се провиква: иди си, зимо, да дойде лятото. Зимата го чува и се стяга да си ходи. Може да се каже, че с кадрите за второто видео сме готови. Става все по-добре. И сега ще пробвам нещо, което гледам, че правят всички ютубъри. Знам защо го правят. Вдигнете палец на канала ми. Не. Натиснете по един лайк. Не, абонирайте се. Направо се абонирайте за канала ми. Много ще е яко.